not there. Дали трябва да помагаме с билетите? Ти ли? Не знам. Да. Тебе не знам. Оферта. Ета вафла е 1 лев. Значи, ние сме на 5. Чакай, чакайте. Holy now! 5. Give you buy 10 tickets for free Ето ви. Дай да продавам нещо. Да. Колко иска? Нищо е. Билети. Купони. Имам хора. Can I hide here for? I mean, because Peter's looking for me. What? Peter's searching for me. Can I hide here for a few minutes? Wherever you want. Okay, thank you. Under the table. Вие що ги продате те? Литерали ли се лепят? Еми, даваме ги безплатно. Така че... Маре ми дадеш 1 лев, дай ми едно безплатно.